13 полета за 21 дена. Така изглежда в цифри пътуването из Индия, Виетнам, Миянмар на пътешественика Стоян Витанов. Той е виждал какво ли не, включително е бил отвлечен, забележете, отвлечен, между другото не знам дали казах отвлечен, в Афганистан. Дали този път пътешествието му било малко по-спокойно, ще разберем сега от самия него. Добре си е дошъл в студиото. Благодаря за поканата. За мен е удоволствие да бъда при вас. Много уютно и не само на екрана, и на живо при вас. Страхотно. Не, благодарим ти много. Радваме се да го чуем. Няма начин да не започна с това отвличане. Това е една тема, която се претопля последните 20 години. Отдавна стана това. 2001 година беше. Тък му бяха ударили колите близнаци. Тогава работех във вестник Дневник като журналист и получих такава задача да пътувам за Афганистан. Снимах филм за Афганистан по това време. След, може би, 14 дни обиколка из Афганистан бяхме до Кабул и там ни задържаха едни много мили хора, които до последно не се разбра дали са към Северния алианс, които по това време бяха добрите, или бяха към талибаните. Спорно е. Така междинка, както се казва. Да, беше междинно звено между двете власти, но останахме там с други колеги от цял свят. Бяхме повече от 25 човека. От нашата българска група бяхме аз, оператора ми, Георги Милков, мой приятел и колега от 24 часа. И изкарахме там, колко беше, може би 4 или 5 дни, в неизвестност наистина какво се случва, защо сме задържани там. На финал ни поискаха пари официално. Преди това се оправдаваха с това, че времето е лошо и заради наша безопасност стоим в една къща затворени и пазани от много строга охрана с калашници въоръжена. Още в началото ли усетих, че нещо тук не е наред? Допуснахме, че има нещо. Първия ден, може би, тогава бяхме и доста по-млади, по-наивни по всяка вероятност. Решихме, че може би наистина тези хора се грижат за нас. Тъй като факт е, че в района имаше доста талибани и се водеха и наистина реални бойни действия. Но вече на третия ден разбрахме, че нещо става, което не е това, което те официално ни обявяват, и разбрахме, че трябва да търсим помощ. Имахме шанс, между другото, че имахме телефон, който беше с сателитна връзка. Успях да звъна до София много за кратичко, за секунди, както и Георги се обади в неговата редакция. И тук беше направен щаб в Външно министерство. Тогава Соломон Паси беше външен министър. Аз това го разбрах, разбира се, прибирайки се в България. Вече нямахме никаква идея какво се случва. До момента, в който може би на 5-тия или 6-тия ден, лягайки се вечерта, дремайки буквално на един под, бяхме 30 човека точно в този коридор. Беше като на филм. Така звучи. Абсолютно. Отвори се една врата, буквално с тряска се отвори една врата, влязоха маскирани, въоръжени хора, които казаха на развален английски къде са българите. И ние леко вдигнахме така ръка, ние сме. След нас, имаше команда след нас. Станахме, тръгнахме след тях. Мисля, че в движение един от тях прошепна буквално: имате поздрави от генерал Атикола Бариалай, което за нас беше някаква пароба. Разбрахме, че това са нашите освободители, те ни измъкват от тази ситуация. Бариалай по това време беше шеф на водеше се заместник към министър на отбраната на Северния алианс, тази сложна титла. Имахме шанс, че пътувайки към това село Остана, в което бяхме задържани, се бяхме видяли с него за интервю, може би 7-8 дни преди нашето задържане там. Говорейки много така неформално и приятелски, той пита: момчета, къде отивате след това от тук наседне, какъв е вашия маршрут? Ние казахме Кабул, села около Кабул и така. Той беше изпратил негови спецчасти, въпросните младежи с униформи, с калашници, които са обикаляли всяка къща в района, търсики ни. Имахме късмет, че ни намериха и освободиха, и така това беше този хепи енд на цялото пътуване. Но имаше напрежение, тъй като наистина нямаше никаква информация защо сме там, защо ни задържат. На финал ни казаха, че искат по $5000 на човек, за да ни освободят и да продължим по пътя си и така. Да припечелят. Аз се усмихвам, то тогава не е било смешно, наистина звучи като филм, абсолютно втрещяващо. Беше филм на живо. Ти си актьор, знаеш как е във филм и имаш роля там. Нашата роля беше да бъдем спокойни през цялото време, да направим глупости, понеже се охранявахме от младежи, които бяха безбрадни младежи, може би 13 годишни, които обаче имаха калашници. И не бяха безобидни в никакъв случай. Като условия на живот в тази къща, в която живеехме, беше доста мизерно. Това не ни вълнуваше. Тогава не искахме да разберем какво става, защо сме там, какво искат от нас и как може да си облегчим положението. Но да, имаше добър развой, се измекнахме за наш късмет. Слава Богу, и сега си тук да ни разказваш за едни малко по-спокойни пътешествия, отколкото това. Декември месец, откъде се връщаш?
Голяма обиколка направих 21 дни за 14 полета, както ти каза в анонса. София, Истанбул, Мумбай в Индия кратко обиколка, след това от Индия в Виетнам. Там известно време, от Виетнам към Тайланд, известно време в Тайланд, от Тайланд към Миянмар, там беше безкрайно интересно, много екзотично. Миянмар, Индия, Турция, София. Това беше целият маршрут. Добре, спираме се на Индия. Къде беше в Индия? Индия, трябва да кажа, че Индия е много на моето сърце. Много обичам Индия. Това е безкрайно интересно място за мен. Знае, че в много хора, може би това, което казвам, предизвиква смут. Тъй като говорейки с мои приятели, те ми казват, пак ли Индия? Абе, стига вече. Индия си от няколко пъти вече. Там какво ти харесва толкова? Индия е държава, която е, ще използвам този шаблон, тя е много пъстра, много космополитна, страшно интересна, богата на култура, традиции, много древна държава. Хората са страшно мили, много гостоприемни, с разбира се своите специфики. Това, като трябва да кажа за Индия, е, че без да обиждам, разбира се, индийците, че ако индийците ти предлага услуга, то почти никога това не е така просто за идеята, че ти си много симпатичен човек и иска да ти помогне по някакъв начин. Винаги има на втори план някакъв подтекст, а той е свързан с пари. Търговията. Да, така е. Там няма безплатна услуга. Пътувайки глупости, така да движейки се из Варанаси, едно от моите любими места в Индия, направих пътуване по Ганг, тяхната свещена река, реката на живота Ганг, и се приближи в един момент един приятен човек от Кар, който ми поднесе буквално венец със свещ по средата и ми каза ми, това е за теб специално, като бял човек, искам да ти го дам, това нещо на теб. Нашия ритуал взимаш, пускаш по Ганг това нещо и то носи късмет. Аз ще разкажа след малко и за тези карти, те са много интересни. И след 10 минути ми каза, ами това струва примерно 5000 рупии. Това ти е късмета. Това ми е късмета, да. Трябва да си платя за късмета, но така да е, да. Това много често. Ти не ги плати, предполагам? Ами не. Не ги плати, би ги платил, но моят принцип е такъв, че ако това се анонсира предварително, те ти кажат, знаеш ли, това струва еди колко си пари, окей, да, аз бих ги платил тези пари. Но за мен това е някакъв тип изнудване, което не мисля, че работи в тяхна полза. Много бели хора се връзват, казано образно, и го правят това нещо, според мен това не е правилно. Тъй като това подценява твоето реално лично духовно преживяване там на място. И ти си в капана на това да си масовия турист. Моята цел беше много по-различна. Исках да разбера как живеят хората там, да усетя духа, атмосферата, да видя защо Варанаси е толкова важен за тях град. И защо се оказва в крайна сметка за тях важен? Ами, Варанаси в тяхната представа е града, в който ако ти починеш, спира твоят цикъл на преражданията. Това е много важен момент в тяхното разбиране за живота генерално. Така че Варанаси е както град на живота, така и град и на смъртта. В една скоба мога да кажа, че в Индия е много популярен този, ще използвам този жаргон туристически, туризмът на смъртта, на пътуването с цел да бъдеш погребан във Варанаси. Под погребан разбираме изгорен на клада. Това е ритуал, като те правят там на тези така наречени гати. Гатите са тези стълби, които водят към тяхна свещена река Ганг. Варанаси е един много голям крематориум. Мисля, че на около, може би, 15 или 18 гати се извършва тези церемонии. Това продължава всеки ден, 24/7, без прекъсване. Съм чул, че може да си видиш трупове навсякъде. Има такова нещо. Да, всъщност точно това, което сега колегите показват, е точно такъв тип крематориум. Той е на открито. Това са всеки от тези огньове, като виждаме, представлява тяло, което върху клада от дърво. Какъв е мириса наоколо във въздуха? Не е неприятно. Това ме очуди, че не е неприятно. Няма мирис на плът, която гори. Причината е, че те преди да изгорят това тяло, те го обработват с благоводни масла. Тези тела са завити в някакъв тип плащаници, като разбира се отново имат много цветя в себе си, около себе си отново имат благоводни масла и наистина не е неприятно определено. Видях доста често, може да видиш и във Варанаси, хора на носилки, които са починали, вече опаковани, казано образно, и те отиват към тези клади да бъдат изгорени. Когато свърши този целият ритуал, като отново виждаме, останките на тези хора се избутват буквално от специални хора, които имат такава функция в река Ганг. За Ганг мога да кажа, че е много интересна река, тя е много токсична и в нея можеш да видиш цялата Менделеева таблица, даже и повече от това. Може да видиш много органични отпадъци, в това число и части от човешки тела.
Всичко има там. Да. Това е реката на живота и на смъртта. Това е тяхната много важна река. Така че не случайно всичко отива в Ганг, тъй като, както казах, тази река, тя за тях е сакрална. Ако човек наистина бъде изгорен във Варанаси и неговите останки отидат в река Ганг, спира да се преражда и спират неговото мъчение. То отива в нирвана, всъщност. Те в това вярват. В това, което вярват. Да, наистина е впечатляващо, че си се потопил в този значим за тях град. Много се изкушавах да вляза в реката, само и това да кажа, но ме предупредиха, че не е добра идея, тъй като дори ако имам някаква малка раничка върху тялото си, мога да си предизвика много сериозна инфекция. Да, радвам се по някакъв начин, че не си го направил също отново, за да ти разказваш. А в Мумбай за първи път ли беше? Не. В Индия пътувам вече може би 4 или 5 пъти. Действително за мен това е страшно интересно място. Мумбай е град, който е много... Това е Мумбай, това, което виждаме. Това е един от най-известните хотели, неговата тераса. Града е около 25 милиона, много европейски град по техните индийски стандарти. Това е град, който е много космополитен, пълен с туристи, разбира се, както и с местни хора от цяла Индия. Това е Gate of India, тяхна много важна арка. Това е гарата. На тази гара в Мумбай е сниман и филмът "Беднякът милионер". Тук ли е? Точно тук, да. Тя е с много сложно име, че ето сега не мога да... Съм чул, че търговията и във влака се продължава. Да, през цялото време. Индия като цяло е място на търговията. Това е така от векове, разбира се, да не кажа хилядолетия. Там за секунди може да се здобиеш нещо, като ти е важно и нещо, като пък не ти е важно да ти го продадат, ако се подадеш на това изкушение. Така че постоянно се въртят на пари в Индия. Хората живеят в голямата си част много бедно. Тази гледка, между другото, е нещо, което много обичайно. Тази крава може да се види почти навсякъде, във всеки град в Индия, дори в Мумбай. И не се пипа. Не се пипа, да. Всъщност от нас не се пипа, местните ги галят кравите. Те ги обожават. Дори през зимата, сега в момента в Индия е зима, и през зимата те ги обличат някои от тях в дори специални елечета. Беше много забавно. Във Варанаси отново бях видял куче, облечено в елече, което беше ръчно изплетено от някаква жена, която му го облече пред мен и то беше много щастливо. Наистина, Индия е просто толкова цветна и едно предаване няма да стигне за разказ. Абсолютно необятно. А къде по трасето си мечтал да отидеш и сега за първи път отиваш? Мумбай беше това... Не Мумбай, извинявай. Миянмар беше това място. Да, Бирма. Вижте, Бирма, Миянмар. Изкушавах се много да посетя Миянмар още преди години всъщност. Но може би знаеш, там много често има военни преврати, реално в тяхната история, 30 годишна история назад. Това си има културата на превратите вече. Горе-долу, да, при тях това е установена форма на управление. Последният преврат е през 2021 година. И сега всяко външно министерство на Европейския съюз предупреждава своите граждани да не пътуват към Миянмар. Реално Миянмар в момента официално се води най-опасното място в света. Наистина това е така. По статистики там човек не трябва да стъпва, ако е бял и реши, че му е мил живот. И ти така ли? Няма ли да стъпвам? След Афганистан не може да му плаща нищо. Просто... така че отвъншно ми казаха не пътувай, но реших да си дам този шанс и не съжалявам по никакъв повод. Усети ли защо в момента там такава тревога? Това услуга, която изпълнява тази баба на улицата в Янгон, това е най-големия град, тя пощи този младеж от въшки. Ако си платиш, може да бъдеш изпощен от въшки, буквално на улицата и това е много така забавен момент. Какво правиш? Днеска ми отивам на пощене. Аз съм по-късно имам час. 15 съм аз, ще видим като се изпощим, да пинем по кафе след това и така. Забавно е много. Миянмар е много голям град, много пъстър, много жив град. Трябва да призная, че през цялото време в Янгон, за Янгон говоря, не за Миянмар, в Янгон бях много спокоен. Тези предупреждения, че това е много опасно място, за мен бяха неоправдани. Разбира се, в Миянмар се водят битки, в някои от частите има сериозни сражения, но това е доста далече от... Разбира се, да, много спокойни мирни зони има. Янгон е прекрасен град и там бях много спокоен. Това, което ме означи, беше, че на много от сградите имат поставена бодлива тел. Тя е може би по около метър и половина, да кажа, 2 на някои места, което показва, че може би имат ситуация, която не е най-позитивна ситуация и се предпазват за всеки случай, се пак са взели някакви мерки. Но като цяло е много спокоен град. Тази пагода, това е впечатляващо. Това е уникално място. Това е Шведагон пагода. Тя е почти в центъра на Янгон. Това е най-големия, може би най-популярен, дори ако щеш, будистки храмов комплекс в цялата държава, в цяла Бирма.
Твърди се, че в този комплекс и конкретно в тази пагода, Шведегон пагода, са, казано образно, изсипани около 9 тона злато. 9 тона. Представи си за какъв огромен ресурс става въпрос и мащаб наистина, а като цяло пък хората там живеят доста бедно. Тук това не са златни неща, които не са. Не са, за жалост. Аз пробвах се за зъбъси, но сега, че не са. Щеш да е хубаво. А откъде са тези неща, сувенири? Така, понеже сме на тема Миянмар, това е известният миянмарски лъв, това е бирманския лъв. Той има така любопитна история. Една принцеса, чето име не мога да кажа, поне честно казвам, са ми малко сложни техните имена. Стоян, за тях е трудно, както пък за мен са сложни техните имена. Само виждам нашата колежка Франциска и тук тя веднага. Изкарахме сувенирите. Много ми е драго. Много ми е драго. Вие знаете ли, че трябва всеки да си има едно слонче в къщи? О, да, така е. Да, абсолютно. Изкарахме сувенирите и веднага се довтаса. Подаръци. Браво, какви истории. Които също ти трябва да ни носиш. Какви истории, аз те видях как гледаш такива очи. Да, Индия е нещо, което е много интересно за мен. Франциска дойде, може би, защото ще ми каже, че нямаме време. Нямаме време, пак ще те поканим, за да разказваш. Скоби само да кажа, правя група за Индия, ще водя там туристи съвсем скоро, може би след около 2 месеца, така че ако имате интерес, програмата ще бъде супер интересна. Мумбай, Варанаси, Делхи, да. Добре, значи сега ще си разменим интересно, контакт. не ни пускат. Ами, за отпуска по-дълго евентуално. По време на ред на отпуска, аз съм на разположение. О, добре, значи сега ще си разменим. Merci много за поканата, беше страхотно да бъда при вас. Беше удоволствие. Аз между другото поле трябва да хващам, ще те оставам самичка в студиото. Ами, какво да кажа? И сам войнат е войн. Браво, Франциска. Аз пък си очаквам Томас Барфот от легендарните Who Made Who, а преди това историята на Галина Славова, една българска актриса в Америка, която живее втори, дори трети живот. А това беше от мен, Петър Дочев. Всичко за днес, уважаеми зрители. Оставям ви, грижете се за себе си, ако може за някой друг и за Франциска, защото си оставяме сама тук в студиото да обереш пръха, между другото, на библиотеката. Много се е запрашило, просто занемарявате това студио. Връщате се след малко. Чао от мен.